Аз мога да ви направя много сравнение от къде са българите, че да се отвратите, че сте българи. Вчера, във вчерашния лайф, разбрахме, че българите не са българи и българската кръв не е българска. Разбрахме, че ние декламираме. Де означава връщане назад, кламен означава закачвам. Червена мъртва коприва. Днес е петък. Изненадващо следницата свърши по-рано. Направо. Но ние няма да се оплакваме от това. Няма да бъдем плачковци като българите. Чуйте. Аз мога да ви направя такива, да ви направя много сравнения от къде са българите, че да се отвратите, че сте българи. Оставам това за вас като размисъл. Като анализ, всеки от нас трябва вътре да вземе позиция и решение за това какъв е. И за да ви отговоря какъв съм, какви сме, ще ви кажа: ние сме хора на вечния живот. Нашата цел тук на Земята е вечния живот, да придобием онези условия, при които да изучаваме любовта и мъдростта. Любовта и мъдростта. Любовта и мъдростта. А са две противоположности. Двата края на един диаметър. От едната страна е Бог, който е любов, а от другата мъдростта, която е Господ. Ухание на трева и на билки, които днеска за пореден път ще станат част от моята трапеза. Тази сутрин пак ще набера някои билчици. Ние сме хора на вечния живот. Нашата цел тук на Земята. Моята цел тук на Земята. Твоята цел тук на Земята е да придобием условия, при които можем да изучаваме. Аз изучавам книгата, защото не съм книгата. Аз изучавам и използвам условията, защото не съм условията. Аз дишам въздуха, защото не съм въздуха. Аз гледам слънцето, защото не съм слънцето. Разхождам се в парка, защото не съм парка. Нещо различно от парка съм. И изучавам условията,
на любовта и мъдростта, където любовта е нещо безкрайно, а мъдростта е нещо лично, индивидуално, натрупан опит от учение на тази земя, от която не съм, между българите, които си мислят, че са българи, но само декламират, и от които може да се отвратим. Нещо, на което нямаме право. Вие представите ли си какво е стояло за тези думи, които са казани от учителя сред учениците му, когато са ги слушали и не са ги разбрали? Ще ги разбереме ли ние? Ще ги разбере ли аз, ти? И следващия път, когато чуваме думата българин, да се зададем въпроса дали декламираме къде сме и защо сме тук. Живовлек, бялото куче, което също идва да се играе с мен. Тревата, която газя, въздуха, който вдишвам дълбоко тази сутрин, кестена, на който се радвам и който е част от моето меню. Тази сутрин топлата ми вода се държи малко кестен, брашно от кестен. Дървото за познаване на доброто и злото, на което ще се изправя гръбнака. Българи. С това нещо ще приключи този клип. Тези книги и това учение го разпространяваме безсребърно. Като стъпка напред в придобиване на нови условия, при които може да изучаваме. Новите условия е, че тази вечер ще излъчвам от подвижния телевизионен пункт от едно място, където ще ви е интересно да видите язовир Копринка, където ще се съберат много кемпери и Детлюб с неговата опаковка, наречена Детлюб, и кемпера, опаковката на Детлюб, ще се отзоват там, след природата,
И ще ви застрелям за също някой интересен цитат от тези книги. Да си пиете золита, да си пазите дечицата от храна. Така както аз не мога да запазя моите. Но може би вие ще можете да запазите вашите. Ден, благословен, до следващия клип. Чао!